Hey, здравейте отново! Аз съм Деката и продължавам да играя цивилизация. Разбира се, цивилизация. Малко прекъсване имаше, телефона готва също време. Ей, напрегната работа. Така, докато се оглеждах тук наоколо какво се случва и видях, че ето тук не сме взели тази това гудихът, разбира се. Тук има и някакви тапанари. Може да има и още от острова. Така че това може да се окаже доста лако уместенце за град или някъде тук в района, да речем ето това, за да може да хванем и тези диаманти. Къде ни е профита? Ето го. Ева насам. Добре. Велики инженер, подготвяш за мене. Виждам. Така, имаме керван, който трябва да отиде някъде. Искам да си върнеш към предишния си път, въпреки че е по-ефтино. Културата, която ще носиш, е по-равна с моята. Труто, увеличи се на 5 жителя, супер. Трябва внимаваме с тези мисионери. Опасни са. Хайде да проповядаме малко религия. Оп, супер, 10 последователя. Тук има 7 срещу 1. Добре, обаче имаме супер натоварване. Два търговски пътя, които също носят религия насам. Нека да се отправим насам с този приятел. Swordsman. Ела насам. Ти на къде ще дойдеш? Ето така. Нека да лекуваме и тук малко от грешната религия. То с протестантството малко ме притеснява, но скоро ще имаме нов пророк, така че няма проблеми. Много силно присъствие има тук. Нека да продължим с Бейджинг, с Китай. Имаме еднаква религия, така че няма проблеми. Идвай насам. Тема насам. Кардиф. Нека да видим Кардиф какво ще произведе. Искаме цирк, нали така? Искаме цирк. Малко трябва да оправим щастието. 4 не ми е достатъчно, ако все още искаме и сетвър да строим. Ти на къде ще дойдеш? Насам. Така, е, взели са го. Няма да ме чакат мене. Но ще отидем да видим там какво има. Пазар, разбира се. Пазар ни трябва за още пари. Стоманата е почти готова. 4 хода. О, Уилям срещнахме. Добре. Я видим какво може да търгуваме с тебе. Мед. Какво може да ми дадеш за медта? Няма да се получи, приятелю. Опа! И Уилям ще е домакина, нали? А, не, ти си домакина, ти го откри. Ти си го открива преди мене. Нека да... За религия, да е будизма. Добре. Да, сигурен съм. Нямаме щастие, нека да си купим малко щастие. Тук е добре. Религията не. Кои бяха другите меркантилни? Вие. Добре, ето нещастието. И доста голяма част от парите ни. Ела насам. Хайде да видим тук какво има за тръпчето. Кардив, нека да ти построим стени. Тъй като сме близко до Полша и нещата може да... Ето първият, който е влезнал в Ренесанса. Добре, нека да основем посолство с тебе. Посолство да имаме. Не ми харесва то как се е насочил. Най-голяма производителност. Ела насам.
Ти ще ми пречиш да мина сега, нали? Ела насам. Добре, имаме подправки, което означава, че не обичат хората. Така. Добре, много притеснително го намирал. Добре, той, което е лошо. Те си имат собствена религия, нормално е. Какво може да създадем за този велик инженер, веднага да го построи? Оксфордския Гранд Темпъл, което ще ни даде още религия. Добре. Задръж един ход. Нека да проповядваме и тука. Той няма да ни се зарадва много. Добре. 7 последователя. Така. Откраднали сме технология. Супер. Какво искаме тук? Искаме университет. Не може да си го купим, за съжаление. Нека да построим университети във всеки един град. Нека да видим къде какво ни вълнува. Физиката е добре. Явно той не е по-напред от нас. Нека да му откраднем физиката. Добре. Повишен. Супер. Я. Ето има вече две чертички. Трябва внимаваме да не го убият. Дали да го преместим в Краков? Предизвикваме го. Нека да опита с война, ако иска. Да, знам, че Касимир злослови срещу мене. Така. Тук ще направим следното нещо. Ще изберем Гранд Темпъл и ще изхъбим великия инженер за него. Така. Продължаваме нататък. Тук е другия град. Добре. Тук има ли смисъл да преводняваме? Не. Добре. Така. Трябва отидем да се разправим с тези. Сигурно някой ще ни се зарадва. Нека да продължим с навигацията. На къде искахме да отидем? Акустиката. Добре. Продължаваме с акустиката. И после може да се върнем към гънпаудъра. Банките също е доста привлекателно. Добре. Желязо. Имаме желязо. Така че нека да не скачаме от ужас. Workshop. Ще наде плюс 2 продукция. Амфитеатър ще наде плюс 1 култура. Longswordsman. Нека построим първия си Longswordsman и да ги пратим насам. Разбира се, приятелю, за тебе винаги. Знаеш много добре. И с тебе няма нужда да воюваме. Ева насам. Явно така няма да стане работата. Ева тука. Не мога да стигна до там, бе. Нека да построим още един Longswordsman. Съжалявам, че ти атакува интересите. Не е нарочно. Ела тук. Да, и той. И той говори глупости за мене. Двама не ме харесват, но за момента не е чак толкова фатално. Така. Ела тука. Видим дали може по суша да ги оправим, но май не. Акустиката, влезнахме в Ренесанса, което е добре. Така. Добре, не е точно така, както си мисля. Нека видим на къде ще се насочим.
Ермитажа, Порцелановата кула, повече наука ще имаме. Тадж Махал е добре, защото влизаме директно в Golden Age. Това много, много не ме вълнува. Навигацията ще ни даде морска сила. Нека да се отправим към навигацията. Ако искаме да воюваме с Касимир, ще ми трябва навигация. Добре. Взимаме ги тези парички задължително. Така, ела насам. Добре, свободно място. Ще може да пророкуваме и насам. Добре, супер. Ти искам да се върнеш тук за сега. В момента не може да си позволим... искам от тази страна да дойдеш. Не може да си позволим да оставаме без войска. И ти влезна в Ренесанса. Браво на тебе. Нека съберем парички и да видим дали може да купим градове държави точно преди да гласуваме. Но аз не мисля, че ще може да гласуват градовете държави, нали? Да. Имаме само един глас. Може би за това ще гласувам и аз. Въпреки, че будизма... Никой няма да гласува за будизма. Защо никой да не гласува за будизма? Те са будисти. А, не са будисти. Нека да ги върнем в правата вяра. Къде си, приятелю? О, ти. Първо ти. Така. Тежки умения. Искам да дойдеш тука. Явно Касимир се подготвя за война. Нека да го сплашим. Нека публично да го поругаем. Нека да видим той какво ще каже по случая. Great Profit, так му стигна. Нека да проповядва малко тука. Ето, тези се отърваха от моята религия. Нямаме повече желязо. Хубаво ще да имаме желязо. Ще ни трябва требочети. Също така. Оу, фак. Много сериозна армия подготвил. Много сериозна армия. Добре, но... Добре, няма да те предизвикваме тебе. Извиняваме ти се и се връщаме към вкъщи. Генуа ми е избягала от поле зрението. 20 хода имаме още. Хайде със Шанхай да продължим търговията. Вие сте будисти. За колко време може да се върнеш до вкъщи? 15 хода. Вие продължавате да сте будисти. Хубаво, имаме трибучет. Ти искам да спреш където си и да замръзнеш там за сега. Това воен кога ще дойде е въпроса. Ела тука. Добре. Няма проблеми. Супер. Яко войска трябва да построим. Всъщност трябва ни и нещо за радост, което нямаме.
280 парички. Нека да купим отново Генуа. Добре. Ела тука, за да се знае, че не мога да те атакува. Той е опасен, че мина в гръб. Ела до тука, приятелю. Добре. Добре, навсякъде ли имаме войска? Тук нямаме войска. Хубаво да оставим войска в този град. F. Long Swordsman. Ти, приятел, искам да дойдеш тук. Манила. Я видим какво предлагаш. Парички. И... Адмирал. Нямам адмирал. Не воля войни за адмирал. Какво продължаваме? Искаме композит Болман също така. А тук искаме храна. Имаме ли нужда толкова много храна? Не. Искаме производство. Workshop. Ела тук. Се надяваме, че те ще се преместят. Антанариво открихме, които са меркантилни също. Добре. Я да видим, те имат ли нужда от нещо. Не, нямат кое за нас сега. Приятели са им холандците, което е лошо. Ти искам да дойдеш за сега тук. Добре. Не ми харесва как се гласиш. Още не ми харесва как се гласиш. Ела до Генуа. Трибучет. Добре. Искам да застанеш ето тук, трибучете. И... Тази сграда ми е важна в момента, да. Искаме щастие, тъй като може би ще нападнем и ще ограбим нещо. О, имаме място за още един керван. Нека да пуснем и другия керван, астрономия. Добре, не ни дава допълнително търговски пътища. Колко е кервана? Така, искаме този керван и искаме да е с предимство преди тази сградичка. Тебе ще те разпъним май. Не, ще дойдеш ето тук. Не искам да си на предна линия. Ела тук. Ти искам да дойдеш на първа линия, приятел, Swordsman. Така, ти искам да дойдеш тук и да си почиваш в този град. Време е за пазара. О, къде съм паднал? Бързо ще се покача. Хонг-Конг. Защо, бе, приятели? Защо? Я ви може ли да изпълним някой техен квест? Злато. Те не продават, не дават златото си вече, което е лошо. Вие имахте злато. Ще трябва да изхарчим някоя друга паричка. Чуде се, обаче, дали да не дойдеш тук и да направиш holy place ти, а? Разпъваме ти тебе. Супер. И чакаме. Ти чакаш тука. Така, време е
да се обърнем към него и да го питаме: ти война ли искаш да започваме? Не. Не, Димент. Не и тука. Дали да не направи дефенсив пак с тебе? Не, защо? Защо не искаш с мене? Виж, приятелски настроени сме. Ууу, сега ще ти видим. Кой знае къде е той? Корееца. Първо трябва да обсъдим дали ще сме приятели. Но ти няма да искаш. Добре. Може да му пратим дипломат на него и да станем приятели, защото сме заобиколили Касимир. Само искам да разбера. Как да го питам, ти какво искаш, да ме нападнеш ли? Добре, нека да ме нападне, ако му иска. Кореец също ще му обяви война. Може и аз да го нападна в интерес на истината. Ев за тебе, приятелю. Трудни терени. Всичките са ми за трудни терени, въпреки че то е на някакво лесно място. Ела насам. Още една технология откраднахме. Добре. Няма да протестираме. Няма да протестираме. Тебе те повишиха. Браво. Така. Плюс 15 експириенс за всички войници, което е много добре. В момента много ще ми помогне това. Но като войска аз нямам кой знае какво. National Epic. Пазари ни трябват. Труро ни трябва университет. Сикстинската капела, която искахме да построим. Но може би няма да стане скоро. Трябва ни щастие. Трябва ни спешно щастие. Имаме парите, може да си го купим. Но не знам дали точно това е варианта. Хонг-Конг. Оу, не ни достигна. Ела тука. Не може да дойдеш тука. Те, приятели, какво свършиха си реда? Изчакай малко, добре. Изчакай малко. Така. О, шет. Добре, на време. На време. Ела обратно. Продължете там да си правите какво правите. Керван. Завършава. Лошото е, че след малко ще воюваме с тях. Добре. Ела тук тогава. Много се чува дали да го атакувам вече. Притесняваме. Ела тук отпреде. Да пазиш града. Върни се обратно. Ще проповядваш пак. Доста по-силна религия.
Може ли да дойдеш тук? Ела тук. Правата вяра. Кейптаун. Супер. Успяхме ли? Успяхме. И най-вероятно ще проповядвам още веднъж, докато го изхъбя. Шет. Тук става вече леко пренаселено. Около този град. Ренча так. Давай да започнем с рейндж атака. Добре. Отваряме си границите с тебе. А, 8. Колко ще стана? 10. Нека да... Още един път. Оу, и още имаме. Кросбоумените. Замръзнете тука. Искам сериозна охрана. Въпросът е, че той тръгна нагоре. Което е леко притеснително, но не мисля, че е страшно. Ти си тука. Ела насам. Тъй като този пророк скоро ще свърши. Добре. Плащай си. Се надаваме за този град явно. Минус 3 желязо. Не е зле. Амфитеатъра. Тук какво правим? А тази сграда за щастието. Добре. Керван. Давай към Бейджинг. Имаме нова политика. Чуй се дали да не се обърна вече към тези, тъй като влизаме в ерата на дипломацията и ще имам нужда от тези държави, градове държави. Въпреки че това ми е важно. Разбира се, 12 жълтички, как не? Как не? Как не? Добре. Продължаваме нататък. Как стана? Това въобще не ми стана ясно. Добре. Мога ли да си го сменя? Не мога. Добре, това е важно да го знам, че не мога. Кервана, къде си, приятелю? Давай към Пекин. Малко по-малко пари, но се надявам скоро Пекин да бъде мой. Така. Не Пекин, а Варшава да бъде моя скоро. Хайде оръжената да построим и всяка следваща бойна единица да ни е по-ценна и по-скъпа. Уилям, много си ми прес материала. Няма проблеми. Добре. Ела насам. Още щастие. Или още войска. Или армия е идеята. Хайде щастие и култура. Я да видим какво ще откраднем. Не още. Първо ще трябва да построим още нещо. Още някоя галея мога да построим.
машинари или нещо друго. Аз не трябваше да строя галери, защото идват фрегатите. Ама аз нямам желязо за фрегатите. Ще построим един privateer, пристанище,